Здравейте! Вие сте с предаването Доброхрам за здравословни и вкусни рецепти на здрав живот. Аз съм Георги Жеков и съм на гости, за да приготвя едни много-много вкусни рожко-кокосови бисквитки, които са изцяло сурови. И ето тук пред нас ще можете да видите, имаме фурми, по-скоро тесто от фурми, които съм си купил от арабските магазини в София, независимо от къде, може да си ги намерите, да си ги вземете. В тях ще сложим малко смлян сосам, рожково брашно, кокосови старокотини и прекрасните две подправки канела и джинджифилче. Самата рецепта е много лесна, много простичка за изпълнение и много бърза, като употребяваме изцяло собствените си ръце, за да я осъществим. Така, ето слагаме тестото от фурми. Като винаги казвам, когато употребявам фурми, че те са един универсален не само подсладител, но и сгъстител и съставка за всеки един суров сладкиш, който правя. И разбира се, фурмите са пълни с много ценни вещества, започвайки от калци, магнези, желязо, които са есенциални за човешкия организъм. Обикновено правя рецептата на око, т.е. слагам горе-долу около 100-150 грама кокосови старокотини, еха как съм затворил буркана, на две кутии с фурми. В случая това тесто, което виждате, е еквивалент на две кутии с обелени фурми. Така че ако искате да развиете в себе си повече търпение и смирение, може да се възползвате от две кутии накиснати във вода фурми и няколко часовото им обелване евентуално. На мен първият път, когато правих това, ми отне повече от час. Така че беше доста интересно преживяване, но в случая имаме и по-лесен вариант. Слагаме кокосовите старокотини, ето така горе-долу. Както ви казах, не използвам някакъв начин за измерването им, като приблизително оставя малко, ако решим накрая да ги оваляме леко или да поръсиме бисквитките с кокос. Също нещо правим и с рожковото брашно. Рожковото брашно има много хубавото свойство да сгъстява чудесно самата смес, за да оформим наистина едни много вкусни и приятни бисквитки. Още тук ще се отделим маничко за накрая, за да можем да си ги оваляме в него, за да придобият този така обичан от всички какао вкус. И дори аз самия през последните няколко дни направих една или две дози с еквивалента на тези бисквитки бомбони, които разбира се също могат да се направят много лесно и бързо. И бях изненадан приятно от това, че наистина просто какаовия вкус, който дават в кавички, разбира се, е толкова наситен и приятен, че не можем да направим понякога разликата. Тук сме се смелили малко не белен сосам. Защо е смелен? Смелен е защото ако не го смелим, тялото ни не го абсорбира и излиза така, както е влязало обикновено. Затова една кафена чашка с сосамче слагаме и пак така по интуитивно съм приготвил по няколко щипки канела и джинджифил, който е универсалната подправка, помагаща за по-лесното абсорбиране на храната, независимо каква е тя и под каква форма е правим. От тук нататък, използвайки ръцете си, започваме да месим тази хубава смес, като най-хубавото, което би могло да се случи по време на този процес, е да изпълним ума си с светли мисли, за да може да предадем от собствената си
енергия и любов на бисквитките, които малко по-късно ще се оформят. И ето ни обратно, след може би 5 или 6 минутно месене на това прекрасно тесто, което виждате как се е получило. Много приятно, достатъчно гъсто, за да може да бъде след това направено на бисквитките, на които да се насладим. Както решите, може просто да го сложите на една дъска, да го разтелите така с длан или ако ви е по-удобно с някаква бутилка, чашка или точилчица. След което аз в случая ще използвам един небезизвестен трик с формата чашка, която ще ни помогне да оформим няколко бисквитки. Обикновено рушкоковските, когато си ги правя, са много удобни за пътувания и изобщо много лесно се съхраняват и разбира се достатъчно дълго време. Ето хоп. Ето готово. Само че в случая. Така, хващаме. Малко повече обаче е залепнало за дъската. Няма нищо. И оваляме в рожковото брашно. Както споменах и в началото, можем да се ги направим и с кокосови старогутини. Вече всичко е въпрос на личен вкус. В случая моята смес се получва малко по рядко, отколкото ми се иска, малко по-мека. Затова, че може да си сложите малко повече рожково брашно, което да я скъсти още по-добре, но и така са много-много приятни и вкусни и могат да бъдат съхранявани или в кутия с една салфетка отдолу за изпът, или в чиника, в холодилника, където като престоят известно време стават още по-твърди и вкусни. Така, ето лекичко ми се. Да, както виждате в случая се получи една такава крива бисквитка, но и тя ще бъде изядена с най-голяма благодарност. И продължаваме така, докато не направиме колкото имаме тук бисквитки, или ако имаме някакво желание да експериментираме с други форми, съвсем естествено можем да се направим или бомбони, или сърчица, които да подарим на любимия човек с благодарност и с любов, след което да се възползваме от наистина прекрасния вкус на рушкококосовите бисквитки и това, което ни дават на нашето физическо тяло. Благодаря много, че бяхте с Доброхран, предаването на здрав живот за вкусни, здравословни храни. Всичко най-добро и до нови срещи!